Что мене ошениш, малеле? Что мене задомиш? 1913 година. Трагична и кървяща. Първият геноцид в Европа, този на тракийци. Бежанци, православни мъченици, свидни жертви пред алтара на Отечеството. Или 108 години по-късно. Илиева Нива. Спомените. За прекършения детски живот, за прекършения детски смях, за прекършените детски игри, за прекършените детски мечти, сведените глави, памет, преклонение, обич. Илиева Нива, местността край село Гумово, община Ивайловград. Тук на 3 октомври 1913 година редовна турска войска избива над 200 пеленачета, скрити на южния бряг на река Арда, деца на българите, бягащи от Южна Тракия, и преследвани от тази войска. През 1996 година в местността е издигнат мемориалът Илиева Нива в памет на 40 000 изклани тракийски бежанци, на опожарените им и разграбени селища и на тези невинни деца, убити от турците тук. Тракийската ми участ и съдба. Тя има дом и ливе и градина, където всичко с любов расте. Обаче никога не е била робиня и майка на погинало дете. Не ми е нужна слава и поклон. На този Божи свят не съм родена да нося знаме и да яздя кон. Да плача вечно на една голгота. Да нося жреби, тежък и суров. Родена съм да продължа живота, защото моето име е любов. Аз исках участ друга, не такава. Аз исках просто обич, хляб и сол. И Орисия, майчина и сладка, да бдя над дом и челят с поглед тих. Отечество, съдба, напразно търся твоето име днеска, пошарения глобус на света, напразно в твоите печални страници, потънали в сажди и в дим. Аз търся географските ти граници и твоя герб, и твоя днешен хим. Ти нямаш точно място под небето, но знам, че ти си в мен, че си тук, защото си отечество в сърцето, отечество, от памет и от дух. 108 години ни делят от онези ужасяващи дни, когато по тази свещена земя, на която всички ние сме стъпили днес, бяха унищожени и разсечени майки, възрастни хора, деца и малки бебета. Стотици хиляди паметници има в нашата изстрадала родина, в дългата история. Паметници, които познават героизма и припомнят битки. Паметници, които напомнят жертви. Но този паметник и този комплекс тук е единствен, защото е паметник на детска голгота. Паметник на разсечена и погубена невинност. Паметник на 200 деца, които никога не можаха да пораснат. Никога не можаха да изпълнят мечтите си. Никога не можаха да пораснат като достойни българи. Ние, тракийци, пазим тази памет. Пазим я дълбоко в сърцата си. И тази рана не е зараснала.
Тази рана се отваря всеки път, когато отворим старите албуми с пожълтелите и избелели снимки. Всеки път, когато се срещаме семейно, фамилно, когато припомняме легенди, чути от баби и дядовци, прабаби и прадядовци. Всеки път, когато слушаме тъжните тракийски песни. Няма весела песен, защото е съдба от страдание и тъга. А в крайна сметка, каква беше вината на тези хора? Че искаха да пазят домовете си, семействата си, рода си, вярата и българското. Това е нормалния, но величав човешки героизъм. И в битките го има, но го има и в един обикновен човек, в една обикновена жена и в едно невинно дете. Но когато търсехме нашите близки и когато намерим труповете, ме намерихме на 3-4 места деца, малки дечица, пеленачата, които бяха умрели от глад, оставили ги техните близки. Намерихме на Саржевата колиба 7-8 деца, които са Саржат, самия Саржо ги е хранил гъдър ги. След това турски башибузлук го намира, там го отрепат и децата остават така. Га отидахме на същото място, децата мърдали кършката им голи вънка, изяли ги червите. И всички бяха измерени децата на цял труп. Минахме по-отгоре на една полянка, пак там намериме 4 деца. Минахме още малко нагоре, намериме пак 2 деца. Майката се остава лиза за това, защото на турския башибузлук напира, следи ги, когато стигне и срещне из гората и трепе. Трепе и за да не плачат децата, за да не открият майките, къде са и бащите, децата са оставали там, църкали, а те са бягали. Като ме отърва мъжаро и ме изкара в Балкана, и народа гледа да се спаси и фърля децата да не му дотягат в ръцете, значи, и фърля децата, много на деца и свърляме. Гледаме там това Балкана, Армагана, се каза дядо Дмитрий Мсачевлик. И оттам той веке тези деца ги гледа пякат и свари ми жито по един бъка и рани ги с жито. Армагана там бири. Да не забравяме, но да не отмъщаваме. Чувал ли е някой по-християнски, по-човешки девиз от този на тракийци? След толкова кръв, мъка и страдание. Точно в тези няколко думи е кодирана тракийската душа. Защото най-трудното е да прокарваш мостове на траки от кръв. Но да имаш силата да продължиш напред, както преди 108 години, въпреки пожарищата, въпреки страданията, дедите ни са вървели напред към обетованата земя. Към България. Хората, кой калет може пукна да бягат. Майка ми с 4 деца, ние най-малкото на 9 месеца беше в ръцете, разбира се, от там по Балкана, тук там се настанихме в една пещера Мечедупка. Там постояваме, може би, към седмица и вечерта тези възрастните хора, които бяха там, отиват да търсят нещо за ядене, разбира се, донесат там. Довитък ли намират, каквото намират, за ядене. Обаче турците, като не разкрива, тие двамата души, двамата стари хора ги заклаха пред нас, пред очите ни ги заклаха, като добитък ги заклаха. Виждахме 52 дена в гората, гладни, жедни и голи. Всички майки с малки деца, които гладни майките, нямат кърма да кърми своето дете и бяха принудени да ги хвърлят в курите, за да ни издават, да ни издават от турците. Тъй като светите ни клаха в селото, така също ни пък избиваха и в гората. Като избиха мъжете, които бяха на тази поляна, поляната да прилича на послана с снопи от хора. След като избиха мъжете, Кадри бей дава заповед да се съберат на купища и да се запалят, да се залият с газ и да се запалят на горец. И това го сториха. Така също сториха и с селото, и с семействата. След словата присъстващите запазиха едноминутно мълчание в памет на жертвите. А останите си ще продам къщата.
ти история. Това е едно от най-тъжните събития в новата история на България и прави чест на Съюза на тракийските дружества, че продължава усилията си да се пази тази традиция, тъй като народ, който не пази своята памет, не заслужава бъдеще. Жалко, че повечето от съвременните политици не осъзнават значението на това да се вслушваме в съвета на тракийци. Прощаваме, но не забравяме. Така че трагедията на тези невинни дечица, майки, баби, би трябвало постоянно да бъде в фокуса, според мен, на вниманието на нашите държавници и политици, тъй като подобни трагедии имаме във всички краища на България. И когато ние се връщаме към жертвата, саможертвата на тия невинни души, всъщност се осъзнаваме като достойна нация. А когато забравим или прекъснем тая традиция, не може да очакваме нищо добро да ни чака. Иначе това е и магията, и тайната, и силата на тракийската душа, че въпреки, че е понесла толкова страдания, не е озлобена. И слава Богу, че последните години пак Съюза на тракийските дружества издаде и на английски език, и на руски език, преиздаде на български език няколко пъти великото съчинение на академик Любомир Милетич, разорението на тракийските българи. И събития като днешното на Илиева нива, както и други на Петрова нива и навсякъде, където има погинали невинни наши съграждани, сънародници, съотечественици, всъщност ни връщат към тази памет за историята, без която не бихме могли да съществуваме, а и никой няма да ни уважава като достойна нация. Поддържаме тая традиция не само тук, а по многото места, които организираме прояви на Съюза на тракийските дружества България. Най-важното е младото поколение да бъде заредено с автентичен патриотизъм, идващ от историята на България, на тракийските българи и на героите, дали живота си за България. Категоричното ми мнение е, че целият този период от 1913 година, преследването, разорението на българските тракийци е много малко познат от съвременното ни общество. Малко се изучава в българските учебници по история. Благодаря на Съюза на тракийските дружества, защото те до голяма степен компенсират тези незнания, но това не е достатъчно. Тези страшни дни от българската история трябва да залегнат в нашите учебници. Децата да имат памет за това, за да не го допускат никога повече в съзнателния си живот и да го предават от поколение на поколение. Да изискват от цялата политическа класа не само да идва на паметниците и да поставят цветя, да има онази политика, която да компенсира тракийци, колкото и трудно да е това. Трудно е, но не е невъзможно. Важното е да имаш политическа воля. За съжаление, тракийския въпрос през последните 4-5 години беше тотално изоставен. Той не се поставя на нито и не се поставяше на нито един международен форум от предишното правителство. Смятам, че това беше много голяма грешка, защото след като беше създадена специална междуведомствена комисия преди години, след като имаше направени доста стъпки напред, основно с дейностите на предишния президент Георги Първанов, оттам нататък сякаш нищо повече не се раздвижи. Крайно време е и служебния кабинет, но и надявам се стабилното правителство, което ще дойде след това, да постави пред нашите чуждестранни партньори този въпрос. Още повече ние имаме подкрепата и на европейските институции. Знаете, че беше приета специална резолюция за българските тракийци. Аз съм оптимист, защото примерът с арменския геноцид и признанието му е достатъчно убедителен, достатъчно основателен мотив да продължим нашата борба, но трябва в нея да се приобщят и институциите, всички заедно, за да може да се обсъдят тези въпроси и да се намери справедливост за тези хора, които се нуждаят от признание на геноцида и на своите права, които са им завещали техните предци. Параклисът – символ, посветен на паметта на жертвите на тракийските българи. Параклисът се нарича Света Петка Българска, покровителка на Тракия. Този храм напомня на поколенията за онези тракийци, които са напуснали домовете си и са се отправили към майка България.
Тракийските българи са много в България. Тракийската организация е призвана да организира тази част от тях, която желая да се включи в тракийското движение и с обединени усилия да вършим полезни патриотични дела в името на България и нейното бъдеще. И аз съм убеден, че потенциалът на организацията не е изчерпан, той ще се разгръща във времето и ще бъде тази неопетнена патриотична част от каузата България, която ще ни служи в бъдеще и за възпитание на младото поколение, и за отстояване на българщината по света. Ограниченията до голяма степен са спаднали и продължаваме напред. Предстои ни големия календар, който им отпроява, да бъде продължен през тази година. Например, 21 август ще отбележим Илинденско-Преображенското въстание. Годишнината от него, 118-та поред. Даже миналата година, когато бяха най-сериозните мерки, ние отново бяхме тук на това място, свещено място. Аз за това подчертах в своето изказване. Много малко са местата в България, които носят този символ. Тук не става въпрос за големи битки, тук не става въпрос за знамена, тук не става въпрос за дрънкане на оръжие. Тук става въпрос за масово убийство на невинни малки деца. Едни малки ангелчета, които сигурно сега ни гледат някъде отгоре на небето, и са признателни за памета. О, България, земя прекрасна, земя на нашите деди, земя в пот и кръв обляна, под чуждо знаме си била ти. Земя в пот и кръв обляна, под чуждо знаме си била. Твоите чеда изтерзани, пръснати по целия свят. Те горде очи затворят, по те сълзи ще Програмата продължи с раздаването на курбани викторина в двора на Общинския исторически музей. Не може тракийци да се съберем и да не се поклоним пред паметника в село Плевун на капитан Петко Войвода, защитникът на Родопите, където поднесахме венци и цветя и засвидетелствахме преклонението си пред нашия си тракийски патрон. Oh!
може да дойдем до Илиева нива и да не поднесем цветя и пред паметника на избитите тракийци в първото опожарено село Гогутка и Вайловградско. За всеки думът е нещо много лично. Там пазим най-ценното си, нашите деца, нашите спомени. Нещата, които ни правят това, което сме. Думат се и хората, които те обичат и между които се чувстваш себе си свободен, силен, от дома си. Понякога цял живот човек не може да открие своя истински дом. Дори при наличието на много хора около теб и много имоти. Щастлив е онзи, който открие своя дом. Тук, при тракийците, е моят дом. Дом, който обичаме и към който се връщаме при хората, които обичаме и които ни обичат. Заради общата ни ДНК, заради чувството ни за общност, заради паметта и завета на дедите ни, да не забравяме, но да не отмъщаваме.